Всички искат да знаят какво ще стане след приемането на еврото и макар да няма магическа топка, с която мога да предвидя бъдещето, ще ви кажа какво мисля. Не се очаква срив само заради еврото, но фазата на бърз растеж може да се забави и да се премине към по-стабилен растеж. Или казано просто, очаква се стабилност на пазара за първото 3 месече на 2026 година. Ако се замислим какво се случва във времена на неизвестност и промени, имаме забавяне в икономиката, а след това имаме рязък ръст. Можем да върнем лентата назад и да си припомним какво се случи по времето на COVID. Много хора бяха оплашени, много хора спряха покупките като цяло, не само на имоти, но след като всички видяха, че всичко ще бъде наред, цените драстично се вдигнаха. Има нещо друго изключително важно, което трябва да уточним, че спад в цените и срив в цените са две много различни понятия. За да се спука имотния балон, както много хора казват, първото нещо, което трябва да се случи е да имаме повече предлагане, отколкото търсене и трябва да има спад на цените над 20% в период от 12 месеца, което не се предвижда за 2026 година. В рамките на 1 до 2 години след приемане на еврото се очаква ръст в цените на имотите между 10 и 20%, подобно на Хърватия и Литва. Не се предвижда драматична промяна единствено и само заради еврото. Експертите смятат, че въвеждането на еврото няма как да бъде самостоятелна причина, която автоматично ще вдигне цените или ще доведе до срив. Има различни аспекти, които влияят на цените на имотите и нека не забравяме, че в определени сегменти предлагането все още е доста ограничено, което задържа цените високи. Основните фактори, които ще влияят на пазара, остават икономическия растеж, доходите на хората, регулацията, строителството и процентът на лихвите. В заключение ще кажа, че е много важно да не забравяме, че България от доста дълго време обявява цените на имотите в евро, което само по себе си означава, че пазарът частично е адаптиран към еврозоната и не се очакват големи промени.